Това е изповед на хора, които говорят без думи. Движения, чието послания въздействат директно на въображението, но и зов за помощ на изкуство, което отчаяно се нуждае от спасение. Къде е пантомимата днес? Защо мимовете стават просяци? И има ли бъдеще там, където няма настояще? Експеримент. Това е Александър Илиев, един от най-добрите български мимове. Прие предизвикателството да направи представление в оживен час в центъра на София, за да разберем няколко неща. Ще различат ли минувачите професионалисти от аматьорите? Интересуват ли се реално хората от изкуство? И има ли наистина нужда от пантомимата? Тук едва ли ще му бъдат много внимание на улицата. И така, минали са около 10 минути, а нашия герой за сега остава невидим за тълпата, която го подминава забързано. Дали това ще се промени? Ще се върнем тук след малко. А сега да започнем от начало. Над всичко аз считам себе си просто за мим. Така започва автобиографията на великия Чарли Чаплин. Думи, които напълно описват и Верил Горанов. Скоро той ще навърши 70 години. А живота му е низ от възходи и падения. Започва преди 50 години без чужда помощ, гледайки картинките в една книжка. Тренирах невероятно много, даже трети курс изкъсах централния гръбначен мускул между ломбалдия и сакралния прешлем. Бях в инвалидна количка. Лекарите да ви кажат, ми, вижте какво, така, хубаво е да се смените професията. Викам, как? Аз съм актьор, мим. Чуете ли се какво говорите? Вие изобщо не може да ходите. Но съдбата е намислила друго. С много воля младия мим си връща движенията, за да може няколко години по-късно да се превърне в един от най-добрите майстори на пантомимата с над 30 първи награди от цял свят. С идването на демокрацията Велю Горанов вече е име със световна слава и това натежава, за да открие уникалния театър за пантомима движение. Живота обаче отново се обръща на 180 градуса и за броени дни той губи всичко, като дори се превръща в кредитен милионер. Аз се ожених, имам дете, сега стана 17 години, т.е. тогава живеем беше гача, моя гача. А беше бременна с дъщеря. Аз съм връщал желязо, хартия, това за да мога да изхранвам семейството. Днес трудностите са в миналото, но в миналото е и пантомимата. Преди 3 години Верил Горанов изиграва последния си спектакъл, един мим разказва и от тогава на практика подобни представления няма. Любовта към движението обаче остава. Зрителя, когато гледа едно театрално произведение, е пасивен зрител, защото словото директно отива. Тук възприема се. Когато влезете да гледате мимодрамата или пантомимата, вие не можете да... Вие сте от пасивен, се превръщате в активен зрител. Вие ставате творец. Сам се. Защото вие довършвате произведението, това, което аз съм дал. Аз съм дал гатанката и вие отгатвате. Това е ваше произведение, не мое. Днес обаче мимове в България почти няма. Повечето са в чужбина и просто оцеляват. Тъжно ли ви, като видите хора, не знам дали са професионалисти или не, но... Дето седат паметници. Да. Разбрах за какво питате. Много бяха. Даже там на пазара, на Красно село, едно момче седи в бяла тога. Рокля такава, боядисал си. Ти да един път му казаха, бе, момче, не дей така. Това не е начин. А какъв е начин? Черната кутия. Аз съм просто привърженик на това. Хората трябва да дойдат, да купят билети, за да гледат. Аз не мога да отида, аз да съм със шапка. По някакъв начин превърнал ли се е таланта им в просия? Да, превърнал се. Аз имам една такава приказка. Аз с моят живот, личен живот, мога да направя всичко. Правил съм компромиси, колкото искате. Защото живота ми е подарен от майка ми и от баща ми. Но с таланта си компромис никога.
Той ми е даден от Бога. И въпреки всичко, което казахме до тук, именно в България в момента е единственото висше образование за мимове в света. 11 души специално с пантомима са започнали тази година в класа на доцент Александър Илиев. Ще се изненадате колко амбицирани и мотивирани са те. Научават се да мислят, да творят, да ползват тялото си по предназначение, т.е. да изразяват всичко на този свят, тъй като думичката пантомима значи всичко изразява. Правят невидимото видимо. По най-краткия начин. Най-късото разстояние между две точки. Това е пантомима. На всяко нещо си му идва времето. И в крайна сметка, ние сме хората, които трябва да го съживим и трябва да му дадем ново начало. Целта ми е да възвърна интереса към това изкуство, защото мисля, че ако възвърна интереса към това изкуство, всичко, което ще дойде след това, също ще следствие. Тоест парите след това нужни, за да оцелеем, също едно следствие от това, че има интерес към изкуството, хората го посещават. Той е бутиково поради това, че много малко хора го правят, но е напълно разбираемо, тъй като това е прави езика на човек, защото някой говори, като не сте имали думи, да се разбира и се действа. Въобще в нашето ежедневие езика на тялото е над 70%, дори в момента, като си говорим, погледите, които разменяме, жестовите, които правят, те спомагат за нашето разбиране. Винаги, когато човек има желание и полага необходимите усилия, може да успее да създаде нещо ново и да възроди нещо. Без значение какво е, в момента говорим за пантомимата. Но винаги има начин, винаги има възможности и ние сме хората, които го правим, искаме да го направим, значи то ще се случи. По едно време имаше около 5000 мима в България, организирани в над 50 групи и две професионални групи. След което обаче, след като се разпадна системата, както се каза, пантомимата осиротя от към пари, а пък без пари нищо не става. Аз се виждам като мим и режисьор в България. Искам да отворя театър заедно с една моя колежка, в който да се изнасят предимно пантомимни движенчески спектакли. Когато те завършат, какво ще правят? Техният пазар е Обединена Европа на първо място, тъй като това е изкуство без граници. Навсякъде те разбират. Освен това, багажа на един мим се събира в неговата чантичка. Тоест, това е неговото трико или костюмче. И на него трябва празна сцена и въображението на публиката. Може би има временно насочване на вниманието към други неща, но за мен е чисто и просто въпрос на време да се върне това, защото хората имат нужда от това. Това е същността, това е ядрото. Толкова време се е запазило. Ще се запази и занапред, като хора, от хора като нас. Защото ние сме, с моите колеги, сме доста мотивирани да го развием в себе си, да го предадем и да го покажем в България. И всеки с мечтите си, в България, в чужбина, всякъде. Какво стана с предишните ви курсове? Къде са те сега? 90% са в чужбина. Те нямат тук пазар. Например, когато един мим отида да играе дори само на кораб, където е главно за атракция, той получава около 2000 евро. Не вярвам някой в България да му предложи тази сума. Изкуството вече започва малко по малко да остава на заден план и да се развиват някакви други грозни култури, които пък вече на свой ред развиват едно пошло поколение, което пък на свой ред не дава продукт. А това е бъдещето на нашата страна. Но да се върнем към нашия експеримент. Минали са вече 15 минути. Хората започват да се оглеждат. И не само. Деца спират майките си, за да погледат интересния човек с боядисано лице. Вече е ясно, че това не е поредния уличен мим. Това е изкуство. Разбира се, че правим разлика. Затова се загледахме, затова спряхме. Защото исках да го видям, те е много хубав. Сякаш експеримента ни започва да дава резултат. Но за това след още малко. Ники Сотиров може да помни и рецитира дълги текстове за всякакви роли, но истинската му страст е пантомимата. Всъщност, повечето артисти на движението у нас, които не са избягали в чужбина, изкарват именно като говорими актьори. Но голямата страст към изразяването без думи винаги остава. Пантомимата е вид потребност да се доизразиш, да се изповядаш. Без думи може да се каже всичко.
и да се каже много по-категорично, ясно и изчерпателно. Ники Сотиров има представление в над 40 страни в целия свят. Опитът му е показал, че за да оцелее любимото му изкуство, трябва да се развива. Пантомимата има нужда от много музика, дори има нужда от кино, има нужда от живопис. Колкото и странно да звучи това, но тя е невероятно адаптивно изкуство, към което могат да се адаптират много изкуства и самата пантомима като изкуство може да се адаптира също така към много изкуства. Но неговата гледна точка към уличните мимове наистина е различна. Виждал ги е по родните улици, но ги е виждал и в чужбина, където отношението към тях не е като към просяци. Няма срамен труд и актьор изкарва така понякога парите си и по този начин. Но пък това касае опит, рутина, рефлекс, тренинг на органиката на артиста и така нататък в този по-директен диалог. Защото в театъра всичко е репетирано, дори убийството, любовта, всичко е репетирано, на улицата не е така. И въпреки, че формално пантомимни представления у нас от години не се играят, във всеки свой спектакъл и в момента Ники Сотиров включва и по-малко пантомима. Пантомимата е огромна потребност на духа. Утре, ако, защото винаги душата е гладна. Може да изядеш половин прасе, но душата ти да остане гладна. Утре, ако толкова много е гладен духа и душата, за да правиш пантомима, ти ще я направиш. Минали са 20 минути от импровизирания уличен спектакъл на Сашо Илиев. Вече се събира публика. Седящите в кафетата наблизо са забравили за разговорите си и гледат с интерес. Ето и първия му фен, който иска снимка с мима. Очевидно изкуството му е разбрано. Вероятно не от всички, но от когото трябва. Това говори, че интерес към това изкуство има, не може да няма, защото то е изкуство на истината. А биха ли влезли тези хора в театралните зали, за да гледат пантомима? Биха ли си купили билет за това изкуство? Има ли нужда от още нещо, за да бъде продължена прекъснатата нишка на пантомимата? Не знам, младите хора може би ще имат нужда от някаква добавка към и малко по-леко по-комерциален елемент. И определено някаква реклама трябва да има и популяризация. Те никога не са гледали, не знаят какво е това изкуство. Така че как ще го разберат и ще отидат да го гледат, когато си нямат на идея за какво става дума. Въпросът е дали го разбира човек. Някои изкуства са по-трудно разбираеми и затова всеки предпочита това, което по-му допада и по-го разбира и затова. По-честите срещи на такива безмълвни артисти с публиката ще накарат публиката да има по-голям интерес. Апетита и възсяденето. Видяхте ли? Всъщност да разбереш разказа на хората, които говорят без думи, не е толкова трудно. Въпросът обаче е, има ли кой да слуша и чува. С движение и глас, пантомимата днес казва, ще възкръсна само, ако вие искате. Изкуството е като Христос, то винаги възкръсва. Ако пантомимата днес в своята еволюция е достигнала някакъв пик или пад, утре тя отново ще бъде страшно модерна. Или пък няма да е толкова модерна. Но никога пантомимата няма да бъде минало. Тя може да бъде само настояща и само бъдеще. Преди 6 години аз се пенсионирах. Викам да се направя изследване и сега се оказва, че съм болен. Неизлечима болест. Значи там ме предупредиха, че след 2-3 месеца не очаквам латентен край да си оправя финансите. Какво направих? Мислите. Сложих се с железата. Ръцете и на краката. И влязах в залата за трениране. И вече 6 години.